Друже, как си? Защо така днес унил си и тъжиш? Така не ми харесваш хич. Възможно е днеска, знай, неочаквано да дойде твоя край. Зато усмивчица ми дай. О, скъпи, моля те, не дей плачи. Така ли искаш днес да си отидеш ти? Спри за миг и розите помириши. Знай, за теб ще съвтят маргаритки в трактори. Знай, за теб ще съвтят маргаритки в трактори. Остана много време днес за теб, тъй че насладимо се. Всеки някой ден съвместно се радва и ти на всеки миг свещен, докато дойде твоя ден. О, скъпи, моля те, не дей плачи. Така ли искаш днес да си отидеш ти? Спри за миг и розите помириши. Знай, за теб съвтят маргаритки в трактори. Ха! Маргаритки в мрак.